Здравейте, хора, ще играме Stumble Guys, както разбрахте. Ще играме. Аз имам цели 18 скина. Това ми е 18-тия скин. И сега чакаме. Оставете лайк и задължително се абонирайте, защото в края на клипа ще ви покажа, че имам 15 абоната и задължително се играйте за, ако порасна, за награди. Вие нищо не... Защото аз съм на телефон. На 5 телефона съм. Не, как можах? Това беше най-лесната. Ето, че имам 15. Не са точно 15, но ще отиваме в YouTube. Нали съм в YouTube. Отиваме тук и пишете Лъчезар. Ето 15 абоната, да стигнем. Какъв е новия сезон? Не. Пак в играта. Не здраве. Stumble Guys играят... Нали от няколко месеца игра Stumble Guys. Но не ми е удобно така. Не искам да се види. Малко надалече. Че съм легнал. Вижте, диван. Това ще бъде 5 минути. Задължително се абонирайте, ако сте нови. Yes! Да, така е. 5 минути ще играем, защото стилял съм само 4,8 мегабайта от 32 мегабайта. Виж колко много съм кошето и видеоклип. Като започна тая... Аз съм минала игрите, лесни са. Няма така да стане. Оп. Че ми... Къш! Не, умрях. I'm dead. No. Yes, да спечелих рунда. Мога ли ставак? 5 минути казвам. Минаваме те 3 игри, ако аз бия, свърша играта, ако не бия, втора част. Ако искате още такива, ще направи шорт за Stumble Guys, ще има 130 джема. И съм на 11 левел. Имам приятели, които са 32 и 35 левел. Както и да е. Аз съм на телефон. Моля, и аз тая игра, която много не ми хареса с тая война. Направо мерише. Хайде, оп.
Ето какво става. Дори това пропечва, но аз няма да се откажа. Ако някой ви ядоса, по-добре да не му спорите, защото имам един, който се казва Виктор, който е просто един хубав разбойник. Ако Виктор гледаш това, запомни го и няма да ми изтриеш акаунта. И ако някой втора част и от мен, чао! Казах ви, ако аз бия свършил видео, ако не, втора част. И от мен, чао!